стихотворение на Христо Ботев "Колко си хубава". Колко си хубава, Господи, колко си хубава, колко са хубави ръцете ти, и нозете си колко са хубави, и очите ти колко са хубави, и нозете си колко, и косите ти колко са хубави. Не се измъчвай повече, обичай ме. Не се щади, обичай ме. С истинската сила на ръцете си, нозете си, очите си, с цялото изящество на техните движения. Повярвай ми завинаги и никога ти няма да си глупава. Обичай ме. И да си зла, обичай ме. По улиците, след това по стълбите, особено по стълбите си хубава. С дрехи и без дрехи, непрекъснато си хубава. Най-хубава си в стаята, в тъмното, когато си с гребена. И гребена потъва в косите ти. Косите ти са пълни с електричество. Докосна ли ги, ще се светя в тъмното. Наистина си хубава, повярвай ми. Наистина си хубава. И се старай до края да си хубава. Не толкова за мене, а за себе си, дърветата, прозорците и хората. Не разрушавай бързо красотата си с ревниви подозрения. Прощавай ми. Внезапните пропадения някъде. Пропадания някъде. Извинете. Не прекалявай, моля те, с цигарите. Не ме изкупай никога, откривай ме, изпълвай ме с детинско изумление. Отново да се уверя в ръцете ти, в нозете ти, в очите ти. Обичай ме. Как искам да те задържа за винаги, да те обичам винаги за винаги. Колко ми е невъзможно, колко си ми пясъчна. И моля те, не казвай ми, че искаш да ме задържиш за винаги, да ме обичаш винаги за винаги. Колко си хубава, Господи, колко си хубава. Колко са хубави ръцете ти, и нозете ти колко са хубави, и очите ти колко са хубави, и косите ти колко са хубави. Колко си хубава, Господи, колко си истинска.